Днес ще сваляме стартера на Opel Vivaro. Трябва да разгледим предницата, защото стартера се намира в предния край, надолу. Няма нито видимост, нито достъп. Трябва да махнем предната маска. Тази част, предполагам, интеркулера трябва да се извади. Фаровете също ще ги махнем, за да можем да извадим тази част. Така, тази пластмаса, маската, която е с емблемата, се вади последния начин. Развиват се 3 болта тук и отдолу има още 2, които също се развиват. Те държат тук и тук. Следващото нещо, което правиме, хващаме отстрани самата пластмаса, както е на място там. Хващаме тук и дърпаме. На щипки е. Тези щипки излизат. Най-трудната беше ето тази. Бутнахме малко с отверка, за да може да излезе. Иначе при дърпането тези щипки откачат. Също от другата страна помагаме малко с отверка да излезе тази. И маската излиза. Сега продължаваме с фаровете. Фаровете се държат тук. И когато вече махнем маската, има един болт ето там. Махаме тях и продължаваме да разглавяме тази част. Така, за да махнем ето тази част, се налага да махнем тази част, а тя се държи за болтове под бронята. Следователно трябва да махнем първо бронята. Не беше трудно, развиват се няколко болтове и тя излиза. Сега продължаваме разглобянето. Трябва да махнем тази централна част с тези двете странични и тогава вече можем да освободим средната. Заедно с нея трябва да махнем интеркулера отзад. Поне така мисля до тук. Да, когато си с него. И вече тук ще имаме добър изглед към старта. Сега развихме по един болт тук и тук. Успяваме да дръпнем леко тази пластмаса без да я развиваме. И сваляме ето тези болтове от тук и от другата страна. Вече тази част започва доста да мърда. Държи се всъщност само на вътре. Така, секунда само да светнем. Така, мърда доста, но виждаме, че се движи с интеркулера. Затова отвътре трябва да махнем този мъркуш на интеркулера. Тук сме развили 2 болта, които държат кутията на филтъра. Трябва да махнем ето този кабел, който е за датчика на капака и ключалката. Понеже жилото е закачено, ще извадим ключалката, ще развием тези 2 болта да може да освободим. И така трябва да можем да свалим тази средна част с интеркулера и да се надяваме, че вече ще имаме нужния достъп и няма да се наложи да разглавяме нищо друго. Така извадихме тази част, не сме махали кабела и жилото за ключалката, просто завъртяхме на една страна и го пуснахме, но при ваденето внимайте, за да не ударите някъде интеркулера. Много добре трябва да сте подпрели. Вече виждаме стартера. Така, стартера се намира ето тук. Виждаме бобината. Трябва да откачим първо задължително акумулатора, защото тук имаме 12 волта ток. Откачаме акумулатора и оглеждаме хубаво как се държи. Мисля, че трябва да го държа 2 болта. Развиваме ги полека между тези маркучи и тези чудеси. Вадим самия стартер.